Ливърпул не лежи на лаврите след спечелената шампионска корона и продължава с голямото лятно харчене. Вече Мърсисайд си дадоха 170 милиона паунда, без да включваме допълнителните клаузи. След Флориан Виртс, сега на Анфилд срещу 40 милиона паунда акостира левият бек на Борнемут Милош Керкес, за да бъде продължено стремглавото изкачване на унгареца. Той само преди 3 години си тръгна от Милан, отиде там по настояване не на кого да е, а на 5-кратния носител на Шампионската лига Пауло Малдини. Без да запише нито един официален матч за русонерите, Керкес премина в АЗ Алкмар, с който игра полуфинал в Лига Европа и преди 2 години пристигна във Висшата лига, за да изгрее през миналия сезон и да се превърне в един от най-желаните крайни бранители. Все още само на 21, Керкес очевидно ще бъде и настоящето, и бъдещето по левия фланг на отбраната на червените. Ясно е, че той е взет да бъде титуляр, което постави огромна въпросителна около бъдещето на досегащия номер 1 отляво, Анди Робъртсън. Той е вече на 31 години и след 8 години в Ливърпул е много сериозно желан от Атлетико Мадрид. Приятели, ако ви допада съдържанието, абонирайте се за канала ни. Напишете в търсачката на YouTube Бетано България, след това камбанката, вие си знаете, ние ви чакаме.